happy that we have such a beautiful day today. Радвам се, че имаме днес тази красива, хубава събота. Yes. Нали? You feel good? Вие чувствате ли се добре? Well, this is not good when we feel very good. Не е много добре, ако се чувстваме много добре. When the person gets very well, he gets to sleep. Когато човек почне да се чувства добре, понякога заспива. My mother, when I visit my parents, когато посетя родителите си, my mother says, why when you come home to us, you always like to sleep. Защо майка ми казва, когато се прибереш къщи при нас, ти винаги харесваш да лягаш и да спиш се. It looks like you don't sleep at home at all. Изглежда, че когато си вкъщи, въобще не спиш, не си почиваш. I said, no, because I feel comfortable here, that's why I want to sleep. Аз защото се чувствам удобно тук и затова ми се спи. Yes, so don't sleep. Така че не спете, моля. Today I would like to look at some of the Bible prophecy, one of the Bible prophecy. Искам да погледнем тази събота за някои от библейските пророчества, which is related to our time that we live today. Които са свързани с времето, в което живеем ние с вас днес. And this prophecy is actually related with very old prophecy. И това пророчество, което ще разгледаме, е свързано с едно много древно пророчество. And for this I would like to bring few Bible verses to show you that the things that the some old prophecies might be repeated again. И по тази причина ми се иска да споделя няколко библейски текста, за да видим дали пък това древно библейско пророчество няма евентуално да се изпълни отново. Well, maybe not in the same with the same people or with the same exact surrounding. Може би не в точния смисъл, със същите хора, със същата среда. But the things that were in the past may repeat in a same manner or in the same way. По някакъв начин нещата от миналото е възможно да се повторят по подобен начин и сега. So if you have your Bibles, така че ако Библията ви е под ръка, отворете. I would like we open in the book of Isaiah chapter 46. Нека да отворим на Исаия 46-та глава. Isaiah chapter 46 verse 9. Исаия 46:9. Isaiah 46, Исаия 46 глава, 9 стих. This is God speaking here. Тук Бог говори. Says, I remember the former things of old. For I am God and there is none other. I am God and there is none like me. Помнете предишните дела от древността, защото аз съм Бог и няма друг. Аз съм Бог и няма подобен на мене. And verse 10 says, declaring the end from the beginning. И 10 стих казва, Бог, който от началото изявявам края. And from the ancient times, things that are not yet done. И от древните времена не станалите още неща. Saying, my counsel shall stand and I will do all my pleasure. И казвам, намерението ми ще се изпълни и ще извърша аз всичко, което ми е угодно. Here we see one very interesting declaration of God. Виждаме едно много ясно, една ясна Божия декларация. That he is telling the end from where? В която той заявява, че той разкрива края от кога, от къде? From the beginning. От началото. So the things that are not happening, he can foretell them how they're going to happen. Така че нещата, които още не са се случили, той може да предскаже или да изяви как ще се случат. Now, Apostle Paul is saying something similar in Romans chapter 15, verse 4. Апостол Павел в посланието към римляните, 15 глава, 4 стих, казва нещо подобно. In Romans, в послание към римляните, chapter 15, verse 4. 15 глава, 4 стих. Says here, казва ни се тук, for whatever things were written before were written for our learning. Защото всичко, което е било писано отпреди, е било писано за наше поучение. That we through the patience and comfort of the scripture might have hope. И
така че чрез твърдостта и утехата от писанието да имаме надежда. Amen. Амин. Again, the same idea. Още веднъж същата идея е тук. The things that were before, нещата от миналото, the things that we have in the Bible written before, нещата, които са описани в Библията отпреди, от миналото, защо ги имаме за нас днес? Защо? За днес. Защо ги имаме? С каква цел? Yes, for hope, but най-напред also for да имаме надежда също, но и също за наше поучение. Yes, да се научим. Ние се учим от тях и когато си усвоим урока, имаме надежда. Alright. Let's see something else. Нека погледнем и нещо друго. Ecclesiastes chapter 1, verse 9. А в книгата на мъдреца Еклесиаст, 1 глава, 9 стих. Ecclesiastes chapter 1 verse 9. Първа глава от Еклесиаст, 9 стих. It says things which have been is what will be. Ясно там мъдрецът казва: каквото е станало или нещата, които са станали, това е, което ще стане. Something that was, нещо, което е било, this will be. Това ще бъде. That which is done, what will be done. И каквото е било извършено, продължава той, това е, което ще се извърши. And there is nothing new under the sun. И после завършва той тук и няма нищо ново под слънцето. Same idea. Същата тази идея. Something that was, нещо, което е било, will be again repeated ще before. Бъде отново повторено след това или в бъдеще. And in verse 10, he makes more clear this. И в 10 стих той го прави още по-ясно. Is there anything which somebody may say, see, this is new? Има ли нещо, задава той въпроса, за което може да се каже, виж, това е ново? Oh, look what happened today. А, виж какво се е случило something днес. Something new. Нещо ново станало. New laws. Нови закони. New diseases. Нови болести. New earthquakes. Нови земетресения ли? New things. Нови неща сякаш. It says, this already been in ancient times before us. Но мъдрецът казва тук в 10 стих, втората част, това вече е станало през древните времена, които са били преди нас. So we see the same thing. Виждаме същите неща. There are some things that were before. Имало е събития, които са се случили преди. And they will be repeated again. И те ще се повторят отново. There were some things that were before. Неща, които са съществували преди. They were for our learning today. Които са за наше поучение или наставление днес. Yes or no? Така ли е? Yes. And some things that were before. И неща, които са били преди. For us today should not be something new. За нас днес не бива да бъдат като нещо ново. Why? Защо? Because when there is something new, защото когато има нещо ново, what you do? Какво правите? You are scared. Вие сте обикновено уплашени. Yes or no? Така ли е? Or you are amazed. Или пък сте удивени. Oh, what we should do? We are in unknown ground. Защото като че ли се намираш в някаква непозната земя, непознати условия. But if когато е нещо ново. Но ако това ново, което го приемат хората, е всъщност някакво старо, което е било някога, and you have experience with this, и вече имаш опит с това, what happens? Тогава какво се случва? Как реагираш? No problem. I can solve that. Добре, няма страшно, това мога да го разреша. If you have problems today that you solved them before and ако you know сте имали проблеми днес, които сте посрещали по-рано и знаете какво е разрешението им, then you are not surprised, you just тогава не сте чак толкова изненадани. You solve them quickly. А можете бързо да се справите с тях. That's why we have this word of God. Ето защо и разполагаме с това Слово, което идва от Божиите уста. Бог не желая ние да бъдем в позиция на недоумение, на изненада. In fear, или пък в страх. Or in kind of distress or shock. Или в някаква такава стресова ситуация, шокиращо положение. Неговият купнеж е да имаме утеха във време, когато се срещаме с новите предизвикателства. And we can have this only, и това може да имаме единствено, if we have experience with this word. Ако имаме
опит с това Божие слово. Amen. Личен опит. Амин. The same principle. И този същ принцип. Jesus is using for his second coming. Исус използва по отношение на своето второ идване. If you have your Bible, Matthew chapter 24. Ако отворите заедно с мен на Матей 24 глава. And verse 37. И там погледнем стих 37. Матей 24:37. И както беше или стана в Ноевите дни, so also the coming of the Son may be. Така ще бъде и пришествието на човешкия син. What is Jesus doing here? Какво прави Исус тук? He's speaking of future, yes or no? Той говори за бъдещето, нали? Yes or no? Кога е? Да или не? Did the disciple live in the future? Учениците живееха ли в това бъдеще, за което той говори? No, he speaks of something new, something unknown. Той говори за бъдеще време, нещо неизвестно, нещо непознато. But how he illustrates something that is new? Но как го илюстрира той, как го разкрива това новото? Yes, from with the experience. С опитността. From where? Откъде? От миналото. From the past. You see, Jesus is using the same method. Виждате, че Исус използва този същият метод, нали? He wants his disciples and us to be ready for his coming. Той иска или купне неговите последователи, ученици, всички ние да бъдем приготвени за неговото второ идване. And because of that, he used the experience of the past. И за да може това да се случи, той ни го разкрива чрез опитност от миналото. And what story he uses? И коя история използва той? Коя е история? Ной. The story of Noah. Историята на Ной. Let's just remember a little bit the story of Noah. Нека мъничко да си я припомним. What has happened in the time of Noah? Какво се случи във времето на Ной? God says, Бог каза, I'm going to destroy this earth. Аз ще разруша тази земя. With water. Ще погубя тази земя чрез вода. Yes or no? Така ли е? And Noah was the one who should prepare the people. И Ной беше избраният човек, който трябваше да приготви този свят своеобразно за това. And what he was supposed to do? И какво трябваше да направи той за това? He has to build an ark. Трябваше да построи един кораб, една арка, един ковчег. And then за спасение. After 120 years, и после след 120 години something happened. Нещо се случи. What happened? Какво? The flood came. Дойде потопът. Yes or no? Така ли? Okay, we read this also in chapter 24. Това също го четем в 24 глава на Матей. 39 стих. And you not until the flood came and took them all away, so shall be at the coming of the Son of Man. Казва там Исус, и не усетиха или не знаеха, докато дойде потопът и завлече всички, така и ще бъде при пришествието на човешкия син. So Noah says there will be the flood. Ной проповядваше, че ще има потоп. The flood came. И потопът дойде. The people who did not believe, хората, които не повярваха на веста, were lost. Бяха изгубени. Now something, all this story you know, I'm just making a ground. Историята я знаете, аз просто я поставям като основа за развитие на следващата идея. What was the flood for the planet Earth? Какво представляваше потопът за планетата Земя? Something new. Нещо ново. The people did not experience flood before. Нещо непознато. Хората не бяха преживявали потоп до тогава, нали? So what we can call the flood for the people in that time? Така че как може да наречем потопът от гледна точка на хората в онова време? Изненада. Нещо ново. Yes, something new. We know this. Това е ясно, нещо ново. But how we can call this like how we can call it in a in more um,
I don't know how to use this word, but what was the rain for those people? Какво беше дъждът за онези хора тогава? Was the rain before? Имаше ли дъжд по-рано? No. In the climate there was, that the people lived, в онзи модел на климата, в който хората живееха тогава, was it possible to rain? Имаше ли такава възможност вода да пада от небето, дъжд да има? А? Имаше ли? In that climate, в онзи климат нямаше дъжд. So when the rain came, what happened? Така че когато дъждът дойде, какво беше? There was a climate change. Имаше климатична промяна, за която се говори и сега. You understand? Климатични промени. You have to understand that these people, they never saw rain. Тези хора никога не бяха виждали дъжд. I mean, to fall the water from up, this was something that was totally abnormal. Капка вода да падне отгоре беше нещо изключително ненормално. For them water was from down, not from up. За тях водата идваше отдолу, не отгоре. You understand? Разбирате ли? In that climate. И в за онзи климат. It was not possible. Не беше възможно това. But. Но. Flood. Потопът brought something new. Доведе всъщност или донесе нещо ново в тези условия. And that was what? И това беше какво? A climate change. Това беше климатична промяна. You understand? Разбирате ли? The people did not believe. Хората не вярваха. And they were doing something else we know about. И те правеха други неща, за които знаем. Flood came. Потопът дойде. And then the whole earth was destroyed. И цялата земя беше погубена. Now the new generation begins from Noah. И новото поколение от Ной и семейството му започва. And then God says that you should be scattered all around the world. Yes, you remember? И Бог им каза да се разпръснат по целия свят, нали? Помните това? And the people say, yes, we will do it. Yes. И хората си казваха, добре, ще го направим. Yes or no? Така ли направиха? No. What they were doing? Какво започнаха да правят? Let's look at the story. This is my topic today. Нека погледнем към историята, защото това е всъщност темата ми за днес. So this was the introduction just. До тук бяхме във въведението. So Genesis chapter 11. Битие 11-та глава. Genesis chapter 11 we have the story of the Tower of Babel. В 11-та глава на Битие имаме тази история за Вавилонската кула. Okay. Verse 1. Битие 11:1. Let's look at this chapter very closely. Нека така по-близко да погледнем към описанието на тази глава. Now, the whole earth had one language and one speech. А по цялата земя се употребяваше един език и един общ говор. When we say, when we have the word whole earth, когато говорим тук за цяла земя или по цялата земя, can we say it is global? Можем да кажем това е глобално? Yes or no? Нали? All earth. Навсякъде по земята. All earth had one language. So да. Цялата земя има един език, глобален език. So we see here all people kind of. С други думи, всички хора по света. All the world. Целият свят. Yes. От онова време. Had what? Имало какво? One language and one. Имали един език. And one speech. И един общ говор. Let's repeat. I would like you to remember this. Нека this is very important. Нека ги запомним тези. I'm not going to be long in the sermon, but I want you to focus on something very important. Няма да е дълга проповета, но нека се фокусираме върху тези важни елементи. So all planet Earth. Цялата планета Земя. At that time, yes. От онова време. Speak one language. Говори един език. Not with the translation like now. Не като с преводач сега. Okay. Now, what does it mean? What? Какво означава? That all Earth speak one language. Че цялата Земя говори с един и същи език. Well, in the Bible, this saying has two meanings. В Библията това има две значение. Апостол Paul explains the second, the first meaning. Първото значение. I speak Russian, you speak Bulgarian, somebody speaks Romanian. This is the first meaning. Е когато хората говорят на различни
какво се нарича това? На различни езици наречия, т.е. в които се различават. Един е на руски, другия на полски, третия е унгарски. Yes. But there is another meaning of speaking one language. Но има и друг смисъл говоренето на един общ език. And you will be agree with me, Apostle Paul speaks about this. И вие ще се съгласите с мен, след като погледнем какво апостол Павел ни казва. 1 Corinthians chapter 1 verse 10. Първо Коринтияни, първа глава, 10 стих. Okay, 1 Corinthians chapter 1 verse 10. Първо Коринтияни 1:10. The second meaning of speaking one language. Да, ни е разкрито второто значение или втория смисъл на говоренето на един общ език. Now all plead with me, brethren. Моля ви се, братя, 1:10 от Първо Коринтияни. By the name of the Lord Jesus Christ. Заради името на нашия Господ Исус Христос. That you all speak the same thing. Всички вие да говорите в същото нещо в съгласие. And that be no division among you. И да няма раздори между вас. But you be perfectly joined together. А да бъдете съвършено свързани в заедно. In the same mind. В същия или в един ум. And in the same judgment. И в една мисъл, в едно съждение. So when you speak the same language, when you speak the same words. С други думи, когато говорите общ език или имаме общ език, същи думи. It also meaning that you have the same mind. Значението тук е, че имате една единна мисъл. Едно размишление по въпросите. The same judgment, the same conclusion. За единно съждение, единно... Да, обобщение на нещата. So, speaking of the people in the time of the Babel Tower. Така че когато гледаме към хората от времето на Вавилонската кула, these people not only speaking the same language. Те не просто говореха с едни и същи думи на същ национален език. But they had one mind. Но те също имаха единно мислене. They had been united under one goal. Те били обединени и свързани в единна цел, единни проекти. So all earth. Така че цялата земя have one mind. Има едно мислене. All right? Good, let's go onward. Нека what направим. Is their goal? Каква беше тяхната цел? What is their mind? Над какво разсъждаваха те? Verse 2. Втори стих. Let's read. Битие 11:2. And it came to pass as they journeyed from the east and they found a plain in the land of Shinar as they dwelt there. И след като хората тръгнаха на изток, намериха поле в Сенарската земя, където и се заселиха. Yeah, Bulgarian translation here is very good, is correct. English translation is a little bit wrong. So. Да, добър български превод има. It says when they all earth от цялата земя have one mind, имат едно мислене. They says they journey to the east. Те тръгнаха да пътуват към изток. Yes or no? Така ли е? So all this earth, цялата земя, one mind, единно мислене, they go to the east. Тръгват на изток. Why to the east? Защо пък на изток? Now, in the Bible, east is associated with many very interesting things. В Библията посоката изток е свързана с множество интересни неща. These people did not go to seek God to the east. Тези хора не са тръгнали в посоката изток, за да търсят Бог. If you read the story, it is they trying to run from God. Так, ако четете цялата история на контекста, те всъщност се опитват да избягат от Бог тук. But why to the east? Но защо на изток? Well, let's go to read with me Ezekiel chapter 8 verse 16. Нека да прочетем Езекиил, 8 глава, 16 стих. He's speaking about the temple of God. Говори ни се тук за Божият храм. And how the people are worshiping there. И как хората се покланят в него там. But let's look to which direction they are worshiping. И нека погледнем посоката, към която се покланят те там. Ezekiel chapter 8 verse 16. Езекиил 8 глава 16 стих. He brought
me into the inner court of the Lord's house, and there a door at the temple Lord between the porch and the altar. И после ме въведе във вътрешния двор, Езекиил 8:16, във вътрешния двор на Господния дом. И ето във входа на Господния храм. Were about 25 men with their back toward the temple of the Lord and their face toward the east. Между предхрамието и алтара около 25 мъже и с гърбовете си бяха към Господния храм, а с лицата си към изток. And they were worshiping the sun toward the east. Които се кланяха на слънцето към изток. What was in the east? Какво било на изток? The sun. Слънцето. Okay, where the people travel to? И в каква посока вавилонците бяха тръгнали да пътуват? To the sun. Към посоката на слънцето. Their direction was sun worship. Тяхната посока всъщност беше слънце поклонение. Okay? Let's repeat the story. Нека повторим историята. All earth. Цялата земя. Have one mind. С единно мислене. With the direction to the sun. С направление към sun worship. Поклонението пред слънцето. Is it clear? Ясно ли е до тук? Now the question is how they make this possible. И въпросът тук е как това беше възможно, как така стана възможно за тях това? How to make this happen? Как всъщност го осъществиха това? That the sun worship will become really the goal of everybody. Така че с поклонението пред слънцето да обедини, да настане цел за всеки един. How to make this? Как го постигнаха това? You see, to make somebody to believe in something, you need to create a special environment. За да накараш някой да вярва в нещо, е нужно да създадеш определени условия за това. And here we are not speaking about 50% of the earth or 10 people. Тук не говорим за 50% от земята или за 10 човека, че се кланяли. Speaking about the whole earth. Говорим тук за цялата земя. So there was created some certain circumstance that the whole earth have the same idea that we need to go to the east. Бяха създадени определени условия, които ги мотивираха с желанието ние трябва всички да тръгнем посоката на изток. Yes or no? Така ли е? To worship the sun. За да се покланяме на слънцето. But we need to create an environment. Но за това трябваше да се създадат определени условия. Now how they make this possible. Как всъщност го направиха възможно това? I'm sure you read the story and verse 3 you didn't pay very much attention. Аз съм сигурен, че сте чели цялата тази история в Битие 11 глава и е много вероятно за третия стих да не сте му обърнали много внимание. I as me also. I read this verse so many times. И аз по същия начин, толкова често съм го чел. But then finally something that struck my mind. И имаше нещо всъщност изведнъж, което някакси изникна в ума ми. Let's read verse 3. Нека да го прочетем, трети стих. And they said to one another. И те си казаха един на друг. Come let us make bricks. Елате да направим тухли. And bake them truly. И да ги изпечем напълно. They had bricks for stone. Тухли употребяваха вместо камъни. And they had asphalt for mortar. А смола употребяваха вместо кал, вместо да. All right. Да. This there something Бар. That is strange. Това е нещо, което е странно тук. Nothing strange? Нищо ли странно няма тук? Okay. Нови технологии. Yes, this is right. Точно така. Ново има нещо тук. Who use asphalt or смола for building the house? Did you build the house with smola? Кой използва смола, когато се строи къщата? Вие някога зидали ли сте с смола? А? Do you like to build your house with smola? Искаш ли да си строиш къщата, използвайки смола за разтвор? If I will do this, the people will say he is cuckoo. Ако аз си го направя, хората ще ме помислят, че съм мръднал. Yes. Yes or no? Така ли е? But these people, но тия хора, it says they use
asphalt as mortar. I mean, instead of using mortar or the вместо да използват вар или кал за раствор. Yes, which normal people building their house. Което нормалните хора използват. They use new technology which is called asphalt. Използват нова технология наречена асфалт или смола. I'm wondering. И аз се чудя. Why would you use asphalt to build a house? Защо ще си строиш къща и ще използваш за това асфалт? Where did they learn this technology? Откъде научиха те тази технология? To do from with the smola. Да работят със смолата. Open with me in the Bible, we are going to give you two examples why the people use smola and for what. Две причини, нека на две места да погледнем защо хората използваха смола и за какво я използваха. Right. Exodus chapter 2 verse 3. Във втора глава на Изход, трети стих. Exodus chapter 2 verse 3. Изход 2:3. This is when Pharaoh says to kill all the boys. Това е историята, когато фараонът каза на хората да убият всичките деца. And there was a mother that tried to save his baby. И майката тук се опитваше да спаси своето бебе. So she puts in this little, make a little basket. И така тя приготвя една малка кошничка. And she Кошче. Puts it on the water, yes or no? И след това я поставя във водата, нали? You remember? Помните тая история. But if you make a basket, но ако си направите кошница and you put in the water, и я сложите във водата, what happens? Какво се случва? Буль-буль. Ще yes. потъне, нали така? Yes. So she had the technology. Така че тя имала някаква технология, която използва. Let's read verse 3. Нека прочетем трети стих. Please read you. Но понеже не можеше вече да го крие, взе му тръстиково кошче или арка, ковчег и го намаза с смола и катран. Сложи детето в него и го скри в тръстиката при брега на реката. Now is good for blowing, yeah? Сега вече му е наред да може да плува кошчето, нали? It is not going to sink. Сега вече няма да потъне. What helped? Кое му помага за това? Why? Защо смолата? Because it waterproof. Защото е непропускаем против вода, нали? Yes or no? Така ли? Against the water. То стои, издържа на вода. Let's go another example. Още един пример. Genesis chapter 6 verse 14. Битие 6:4. Genesis chapter 6 verse 14. Битие 6:4. Make yourself an ark of gopher wood and make rooms in the ark. And cover it inside and outside with the pitch. Бития 6:14 всъщност, Бог казва, направи си ковчег от гоферово дърво, да направиш стай в ковчега и да го измажеш отвътре и отвън с смола. Again, the same Отново, thing. Също нещо. Why God told Noah to paint? Защо Бог нареди на Ной да бояди са това всичко? The ark with this asphalt or pitch from inside and outside. Отвън и отвътре с този асфалт или с тая смола. Against Защо? What? Против какво? The flood. Против потопа, да. Yes or no? Против влагата. Against the rain. Против дъжда. What was the rain for those people? Какво беше дъждът обаче за ония хора тогава? It was a climate change. Беше климатична промяна, нали? So this asphalt kind of was a protection against the outside така, change that was happening in the тази world. Смола всъщност беше своеобразна протекция против тази климатична промяна, която щеше да се случи в света, нали? Is it clear? Ясни ли сме до тук? Good, let's repeat the story. Нека я повторим тази история. I'm building little by little. Малко по малко строим. So, all the earth цялата земя having one mind, има единно мислене. They go to the east, и са тръгнали са с тая мисъл в посоката на изток, to worship the sun, за да се покланят на слънцето. But to make this possible, но за да стане това възможно, they need to do something. Те правят нещо или трябва да сторят нещо. They need to create a protection against the climate change. Нужно е да създадат протекция или защита против климатичната промяна. God promised there will not be rain like flood again. Бог обеща, че няма да има повече потоп или вода, която да бъде като потопа на земята. Yes or no? Така ли е? But the people, но хората, they say no.
Те си казали не. Let's create in the mind of the people. Нека да създадем в умовете на хората. That there will be a climate change. Една такава идея, че ще има климатична промяна. And because of that we are building a system. И по тази причина, че ще дойде тая климатична промяна, трябва да изградим система. We creating building houses that are waterproof. В нашата система ще градим къщи, които ще бъдат водоустойчиви. You understand? Разбирате ли? So if the climate change will come, така че ако дойде тази климатична промяна, and the iceberg from the north will melt again, и айсберга от север се стопи отново, because of the gases of the car and по причина на тия газове от коли и всички останали yes, замърсявания, we will be protected. Ние да бъдем тогава защитени. And everybody who is inside with us, и всеки един, който е заедно с нас, going to the east, пътувайки или движейки се към изток, will be saved. Ще бъде съхранен или спасен. You understand? But to do that, но за да направим това, we need to do some compromises. Трябва да направим някои компромиси. And verse 4 we see the compromise. И в четвърти стих виждаме какъв е компромисът тук. He says, and they said, и те казали, come, let us build ourselves a city. Това е 11 глава на Битие, 4 стих. Елате да си съградим град. And a tower. И кула. And whose top is in heavens. Чието връх да е в небесата. And let us make a name for ourselves. И да си спечелим име, да си изградим име за себе си. So here you see two things that they have a plan to do. Две неща планира да направите тук. They want to build a city. Най-напред те искат да създадат град, да построят. And what? И после какво? And a tower. Град с кула в него. Now, a city, града, it is something that is governed by a government. Yes е or no? Нещо, което се управлява от местна управа някаква, нали? A mayor. От кмет, например. Or a president. Или президент. Yes or no? Ръководител. Who is going to lead everybody who to do what? In the city you cannot live as much as how you want. В града не можеш да живееш както на тебе ти се иска. Там си покорен на местната управа. If you are in Еленския Балкан somewhere nobody knows where you are and what you do, nobody cares what how. Ако си някъде в Балкана, никой не го интересува как живееш и какво правиш. But if you are in the city, но ако си в града, what? Какво има? You should follow the rules of the. Важно е да следваш законите на страната, нали така? If you go to shop, you put your mask. Ако влизаш в магазина, си слагаш маската. Or if you need to pay the taxes or или something. Трябва да плащаш таксите или каквото и да е. There is a special rule of behavior for this city. Има специален закон за твоето поведение, как да се държиш в града. In the mountain nobody cares if you have a mask. В планината никой не го е грижа дали си носиш маска или нямаш. You understand the idea? Разбирате ли идеята? So they want to make a centralized place. Те искат да централизират това място. That they would be controlling this, the people. За да може да контролират там всички жители. Well, how they do and what they do. Какво правят и как го правят. And the Bible says and they want to build a tower. И Библията ни казва, че те също искат да построят кула. What is the tower for? За какво пък е тази кула? Yes, it's kind of a shade or. Да, наистина тя сигурно е за защита някаква. For something? If you read in the Bible, ако четете в Библията, we don't have time now, нямаме време сега да четем насякъде. But generally the towers were used for worship. Но обикновено кулите са били използвани за поклонение. This is the place where the people were going to worship. Това са били все места, в които хората са отивали, за да се покланят. In the book Patriarchs and Prophets, Ellen G. White makes the statement about this tower. И в Патриархи и пророци Елън Уайт прави следното изявление за тази вавилонска кула. She says that this tower was used for worshiping the idols. Че тази кула всъщност е била предназначението е било да се за поклонение на идоли. And on every level there were places of worship. И на всяко едно ниво, на всеки един етаж имало специално отделени места за поклонение на тези идоли. So this was like a worship
place. Така че това е било като някакъв храм, като някакво място за поклонение. So how you call a system that is connected with worship? Как наричате система, която е свързана с религиозно поклонение? Church. Църква. Yes or no? Църква. So we have a city. Така че имаме град. Yes or no? That is political government over the people. В която съществува политическо управление над хората. And we have a tower. И имаме кула. Which is actually the religious worship. Която е своеобразен религиозен център за поклонение. Or as you said, a church. Или като църква. So we have a state. Имаме държавата. And a church. И имаме църквата. Yes or no? In така ли? На едно място събрани. A church and state in one place. Държава и църква събрани заедно. And they are surrounded by waterproof buildings. И те са заобиколени от водонепроницаеми сгради. They have an idea together. Те заедно имат идея to fight against climate change. Да се борят против климатичните промени. And everybody и всеки един, who is afraid, който се страхува от това, oh, there is a climate change, има климатични промени, where they are going? Къде отиват такива хора? They join this, те се присъединяват към това движение, this new technology, към тази нова технология, to protect themselves against the climate, за да се предпазят от тези своеобразни климатични промени. So here you see, рискът на климатичните промени. So here you see, и тук виждаме the whole earth. Цялата земя. Let's repeat. Whole earth. Цялата земя е тук. Have what? Има какво? One mind. Има единно мислене, една идея. Worship the sun. Да се покланя на слънцето. Where church and state are together. Където църква и държава са заедно събрани. And they have an logo. И те имат едно лого своеобразно. We fight against climate change. Ние се борим против климатичните промени. Does it sound something very similar for us today? Не ви ли изглежда така или не ви ли звучи на много познато за състоянието, в което ние живеем днес? There is an idea. Има някаква идея. We need to worship the sun. И тя е поклонението пред слънцето. Трябва да му се покланяме. Sun day. Неделния ден. But how to make it possible? Ден. Но как да го изфабрикуваме това нещо? Let's panic the people with the flood. Нека да паникьосаме хората с наближаващия потоп. With the climate change. С промените в климата. The icebergs are melting. Айсбергите се стопяват. The situation is changing. Ситуацията в обществото се променя. We need to do something about that. Нещо трябва да се направи за това. The church and state come together. Църква и държава да се свържат. They creating a plan. Създават план. Painting with asphalt. Те боядисват насякъде с мула. And people say, oh, this have plan. Тия имат план, ясен план. What is the plan? Стратегия. Какъв е плана? If we rest on Sunday, ако ние почиваме в неделя, this will reduce a lot of energy which is melting the ice in the night. Това ще намали много енергията, чрез която се стопяват айсберзите и се замърсява атмосферата. So the state, така че държавата, please verify that this rule is followed. Провери и уточни точно това правило да се следва. And the church, а църквата, let's go to worship. Нека пък използваме този ден за поклонение в неделния ден. And then the Bible says in verse 4, и после в четвърти стих Библията казва, after they build the city and a tower, след като си строят град и кула, let us make a name for ourselves. За да си спечелим име, да си изградим име за себе си. We have to create one name. Едно име да изградим. And what name they made? И кое име избраха те? Babel. Now, what name was foundly made out of this combination? Как беше наречено това? Девети стих. Вавилон. Babel. Or actually this is the short name for Babylon. Да, Вавел или Вавилон. If you read chapter 17 of Revelation,
Ако четете 17 глава от Откровение, you will find the story of Genesis repeated again. Виждаме тази история от Битие, как се повтаря отново. Where all the kings of the earth, having one mind, където всичките царе на земята, имащи едно мислене, една мисъл, one hour with the beast. За един час се събират с звяра. That to be together, за да бъдат заедно. To fulfill their goal. За да изпълнят своето намерение. Now what is what we should do when we see all these things happening? Тук идва въпросът, какво ние да правим, как ние да реагираме, когато виждаме, че всичко това се случва. When, you know, the pandemics is also a part of the climate change. Вие осъзнаете, че пандемията също е част от тези климатични промени, нали? You don't know this. Или не го знаете? Oh, if you don't know, the Pope has stated very clearly this. Ако не го знаете, папата много ясно го е подчертал това. Because the some states did not agree with him with the climate change rules. Понеже някои държави не се съгласиха с неговите предложения за климатичните проблеми, промени, с правилата за това. He told them, той им казал, I have a statement if somebody wants to. Имам го някъде, той им заявил ясно. The pandemics that happen now, пандемията, която се случва сега, is a response of the planet Earth against you. Е отговорът на планетата Земя против вас, които не се съгласявате с климатичните промени. So everything works together. Така че всичко съдейства заедно и работи заедно. With one mind. С един ум са всичките. Somebody has a trip to the east. Защото някой е тръгнал на пътуване към изток. And he has to reach that goal. И му е важно да достигне тази цел. And one of the ways to reach that is through the climate change. И единият от методите това се случи е използването на климатичните промени. Now, I don't want you to understand that there is no really changes in the climate today. Тук е важно да разберем, че не смятам или не поддържам идеята, че няма промени в климата днес. There are some changes. Съществуват промени в климата днес. We can see this. Ние даже лично може да ги почувстваме, да ги усетим. But we have a prophet of God that told us. Но имаме ясно Божият пророк, който ни е заявил. In the book Great Controversy. В книгата Великата борба. That Satan is creating the calamities. Че Сатана твори бедствия. He makes earthquakes. Той твори земетресения. Fires. Пожари. Pandemics. Пандемии. All this. Наводнения и всички and then тези неща. He comes as being a savior and и след това идва, за да се яви като спасител и като разрешение на всички тези сътворени от него проблеми. So we'll be there disasters. Така че ще има такива лоши разрушения. Will there be pandemics? Ще има пандемии. Yes, о, да, be. Със сигурност. And we know who stays behind them. И ние знаем кой стои зад всички тях. But what we should do? Но каква е нашата реакция? Какво, как да реагираме ние? Open with me in the book of Luke. Нека отворим заедно Евангелието от Лука. I want you to see something very interesting what Luke speaks when Luke speaks about this. Нека погледнем как Лука пише за това. Luke chapter 21. В Евангелието от Лука, 21-та глава. It says here. All right. Luke 21, and let's read from verse 25. От 25 стих ще прочетем. And there shall be signs in the sun and in the moon and in the stars. И ще бъдат знаци или знамения в слънцето, в луната и в звездите. And upon the earth distress of nations. А по земята бедствия между народите. With perplexity sea and the waves roaring. В недоумение бучене на морето и вълните.
Men's heart failing them for fear. Човеците ще примират от страх. And for looking after those things which are coming on the earth. И от очакване на онези неща, които идват на земята. For the powers of heaven shall be shaken. Защото небесните сили ще се разкладят. Where are all the people looking to? На къде гледат всички тези хора? На къде? What the verse says? Какво казва тук? Към всичките природни бедствия. Men's heart failing to fear for them and looking after those things which are coming on the earth. Човеците ще примират от страх и ще гледат или ще очакват онези неща, които имат да се случат на земята. They look at these things which are happening. Те гледат към нещата, към събитията, към They look at the climate change. Към промените в климата. They look at the problem. Те гледат към проблемите. Yes or no? Така ли е? And they when they look at these things И колкото повече гледат към тях, какво се случва с сърцата им? They become more afraid and more afraid. Все повече се плашат и все по в безпокойство са. And they are asking, please give us a solution. И те молят, дайте ни разрешение. Give us asphalt. Дайте ни асфалт. Give us something that is waterproof. Дайте ни смола, нещо, което да е водонепроницаемо. People are afraid and they because they look at the problem, they look Понеже хората гледат, т.е. наблюдават, разсъждават над проблема постоянно, те търсят разрешение, защото са в недоумение. And it says verse 27 and they shall see the and then they shall see the son of man coming in the cloud with power and great glory. 27 стих казва: тогава те ще видят човешкия син идваш в облак с сила и голяма слава. And when these things begin to come to pass, а когато започнат да се случват тези неща, then look up. Тогава вие се изправете. Lift up your heads, повдигнете главите си. For your redemption dwells. Защото изкуплението ви наближава. While the earth, докато на хората по земята. While the all global earth, цялата глобално земята. Having one mind, в единение на ум и цели. Afraid of the climate change, е в оплаха и стрес от всички тези климатични промени. Looking for the climate change solution, търсейки разрешение на всички тези климатични проблеми. Thinking that going to the east will help them, мислейки си, че отиването към изток ще им помогне за това. What is the other group doing? Какво прави другата група? They look. Те гледат на къде? Up. Те, казва се тук, погледнете, изправете се и повдигнете нагоре главите си. They look up to Jesus. Те гледат нагоре към Исус. Because they know that the redemption is coming. Защото те знаят, че наближава тяхното изкупление. These people, the all earth, тези хора от цялата земя, having fear, изпълнени със страх, they have redemption in asphalt. Те имат своето изкупление в смолата. But the children of God, но Божият народ, have a redemption where? Имат своето изкупление къде? In Christ. Или спасение къде? В Исус Христос. Едните го намерят в асфалта, а другите в Исус Христос. Do you think that asphalt protected the ark of Noah from the flood? Вие мислите ли, че асфалта или смолата всъщност защити Ноевия ковчег от потопа? Read the book Patriarchs and Prophets. Ако четете внимателно книгата Патриарси и пророци, you will see that вие ще видите, ark of Noah, че Ноевият ковчег was about falling apart. Почти се разпадаше вече. Because щеше of да се разпадне. The water, по причина на всички тия природни катаклизми, вода и всичко онова, което се случваше. The angels of God, но казва се там, че Божиите ангели came to keep the boards together, дойдоха, за да държат дъските една с друга, за да не се разпаднат. So who protected from the flood? Така че кой ги запази всъщност от потопа? The strongest wood existed on the earth. Най-силното дърво ли, което съществуваше на земята тогава? The best waterproof solution? Най-добрите водонепроницаеми разрешения ли? No. О, не. God with his angels. Бог чрез своите ангели ги съхрани. Because these people, защото тази група хора,
looked up. Бяха изправили нагоре главите си. Yes, there might be some climatic changes and problems. Разбира се, че има някои или някакви климатични предизвикателства и проблеми. And we have to be cautious about that. И е важно да имаме да сме внимателни, да сме събудени за тях. But но the only solution, единственото разрешение, the waterproof solution, единствената непроницаема защита или разрешение is located there. Е насочена там горе. Amen. Амин. May God help us to really look. Нека Бог ни помогне. To look solutions in the right place. Да търсим разрешението или спасението в правилното място. But not to be motivated. И не да бъдем мотивирани by the crowd opinion. От мнението на тълпата. Amen. Амин. Let's pray for this. Нека се помолим заедно за това. Dear Heavenly Father. Скъпи наш Отче небесни. We are so thankful again because we can worship in your house. Толкова сме благодарни отново за това, че може да ти се поклоним в твоя дом. We still have that freedom. Ние все още имаме тази свобода. We have still that freedom of convictions. Имаме даже все още свободата на съвестта, на убежденията ни. Help us, Lord, that we remain faithful to you when the challenges, more challenges comes. Помогни ни, Господи, да останем да пребъдваме верни на теб, когато виждаме, че все повече и повече предизвикателства се стоварват пред нас. When this climate change plans and solution comes. Когато тези планове за климатични промени и техните разрешения влязат в ефект. And this will reduce our freedom of choices. Което ще ограничи нашата свобода на избор. Even worship. Даже и по отношение на поклонението пред теб. Please help us to remain faithful. Моля, помогни всички ние да останем верни на теб. When everybody is looking at the problem. И когато всеки един друг в този свят ще гледа и размишлява над проблема. And be more afraid. И все повече изпълнен със страх ще бъде. Help us to always look up. Помогни ние винаги да гледаме нагоре към теб. And to see the redemption from there. И да търсим онова изкупление, което идва оттам. We ask this all in Jesus' name. Молим те за всичко това в името на Исус. Amen. Амин. Amen.